Здравейте, приятели! Покажи им кой трап на спизда. Нищо не виждам. Няма ли финерче? Оле, нали ти дадах, бе? Светнете с финерче, моля бе, нищо не си. Не ти дадах финирче, бе. Аз много страшен финир, чакай. Светни бе, светни бе. Светни бе. Чакай да покажем първо тук. Цивилизацията, вижте къде е цивилизацията. Я тръпа светни. Ау! Ау! Каква романтика, гледай, гледай. Дупи в дупи. Дупи в дупи. Ах, красота. Красота. Моите хора. Тая вечер ще ги убия. Ще ги убия. Цивилизацията, гледай, цивилизацията. Много хубаво. Хубавичко. Много приятно местенце избрахме. Ей, тук виж какво е розовичко, какво е розовичко. Та-ра-та. Та-ра-та. Та-та-та. Та-та-та. Връх Полежан. 2850 метра и дупката. И дупката. Много яко. Ще се видим на изгрева. Чао, приятели!